то сега едва ли не стана една така работа, а че царя да, папата не да. Нали? И съветниците така са решили, що така... Някак... Я назовете, назовете кой е папата много точно. Кой гласува против? Не знам, аз не съм бил там. Нали? Това са резултати, че в момента още нали, стои или като прието, или като висящо за до гласуване. Нали? Така че ще видим. Надяваме се да има някакво разбирателство. И за всеки да е добре, както за общината, така и за нас. Реакцията ви е много закъсняла, поне със седмица. Еми, според секретарите на общината не е закъсняла, защото то още не е напълно прието. Имаме време, просто на 20 са гласуваш там, нали да е, нали да е 590 лева и ние още на другия ден вкарахме искане. Колко коли очаквате днеска? Гледам около 100. Еми, надяваме се още да дойдат. Абсолютно принципно всички ги вълнува, колеги. И всички знаят и вече идват. Ето колегите разправят, че постоянно се умножават. Сами виждате, че идват на сам автомобил. Излезли сме на протест срещу патентния данък. Това, което взе Общинския съвет, да бъде 590 лева, като разликите с други градове, като Пловдив, 300 лева, е огромна. И затова излизаме да си искаме правата и да бъде малко преоценен и да бъде сменен поне на разумна цена. Обикновено таксиметровите водачи са най-бързи в реакциите си, а вие много закъсняхте. Ами нямаме такъв синдикат, който да ни защитава и в момента всичко е организирано помежду колегите, да излезем да кажем нашия глас. Затова е така. Какво искате да постигнете? Да се реши на общинска сесия един разумен данък, който да бъде поносим за този град, където безработица е голяма, няма никаква икономика, никакво производство, заплатите са ниски и никакво да очакваме как да се получат нещата. Лично на вас как би ви се отразил този данък от 590? Ами ще принуди доста от колегите да влязат в сивия сектор и това не е желателно нито за нас, нито за държавата, но натам отиват нещата. Можете ли да кажете кой доведе до това да се отложи докладната? Следите ли какво става в зала? Ами аз специално съм от колегите, които с доста прекъсвания не съм постоянно на работа. И някои от нещата ми обягват като цяло, но изпуснали сме сроковете, но пак казвам, че нямаме синдикат, който да ни защитава, който да следи за тези неща. И ако не бяхме се организирали помежду си, и това нямаше да се случи. Днес какво целите да постигнете? Скоро нямаше как да бъде, защото определиха един път 600 лева, чувства, че ще намалят. Взимахме се адвокат, който внесе там абсолютно всички документи по реда си. Не обърнаха внимание. Защо не реагирахте още предишната сесия, юлската, за да... Защото всичко се базираш само на слухове. Нямаш откъде да знаем и със сигурност. Сами разбирате, 600 лева са... Голяма сума е за бизнеса, който упражняваме тук, ако може въобще да се каже бизнес. В цялата страна постигнаха колегите нещо, така че и при нас трябва да се случи. Не може в големите градове да е 300 лева, при нас 600. Как ще ви се отрази данък от 590 лева? Ми, доста е висок за нашия град. Добре, ама защо не реагирахте, за да си защитите правата? Еми, грешка, да. Наша грешка. Закъсняхме доста, наистина. Да се надяваме, че сега ще постигнем нещо.